Здравейте! До края на март отваряне на Европа няма да има. Очаква се трета вълна на коронавирус и тежки рестрикции. Това заяви премиерът Бойко Борисов. Той посъветва хората да посрещнат коледните празници в тесен семейен кръг. Парламентът одобри на първо четене възможност съдебните дела да се провеждат в електронна среда. Създава се и правна възможност за подсъдимия да участва в делото чрез видеоконференция при определени условия. Лидерите на Европейския съюз се договориха за първата стъпка към налагане на санкции срещу Турция заради незаконните и сондажи в източното Средиземноморие. Избраните мерки ще бъдат насочени срещу физически лица и могат да бъдат взети допълнителни рестрикции, ако Турция продължава да преследва целите си. Тези още новини може да четете в сайта на Информо.